Това са най-важните избори досега. Тези хора са луди. Трябва да спечелим. Кампания в условията на пандемия и положителен тест на един от самите претенденти. Теми извън класическите, които обикновено присъстват в дебатите. Необичайно внимание към кандидатите за вице-президент. Предизборни митинги далеч от блясъка на предходни години. Така изглеждат Съединените щати дни преди президентските избори. Главните действащи лица, 74-годишният Доналд Тръмп и 3 години по-възрастният Джо Байден, не пропускат да демонстрират добра форма, но и да иронизират тази на опонента си. Изглежда за американците най-същественото е друго. Най-големият въпрос пред Америка е Доналд Тръмп добре ли се справи с пандемията и има ли нужда от промяна. Най-тежките критики към президента и неговата администрация са, че е пренебрегнал рисковете и последствията от COVID-19. Изправени сте пред истински предизвикателства и последното нещо, от което се нуждаете, е президент, който ги изостря. Повече от 210 000 починаха. На ден губим по 700 души на всеки 1000. Когато жертвите бяха 100 000, президентът каза: нещата са такива, каквито са. Но положението е такова, защото президентът е такъв. Над 7 милиона и половина американци бяха заразени. Като човек, загубил дете, моето сърце е с тези семейства с празни столове в трапезарията. Тръмп нарича вируса китайски заради първия открит случай и изтъква, че веднага е затворил границите на Съединените щати за Китай, че незабавно са били осигурени апарати за обдишване за най-тежките случаи и че съвсем скоро ще има и ваксина. Когато самият той даде положителна проба и влезе в болница, пожела за всички американци лечение като своето и заяви, че е дори по-силен след като се излекува. Продължава да не вярва в затварянето на икономиката и обществения живот. Видяхте ли какво се случи? Световната здравна организация призна, че Доналд Тръмп има право. Карантините нанесоха ужасни поражения на щатите, управлявани от демократи. Заключени и запечатани, при тях скочиха нивата на самоубийствата, наркотиците, алкохолизма. Америка е поляризирана по много теми, но непредвидено обстоятелство нажежи дискусиите за правото на жената на аборт и правото за притежание на оръжие. Кончината на емблема на либерализма и феминизма остави празен стол във Върховния съд. Легендарната Рут Гинсбърг почина на 87-годишна възраст, а Доналд Тръмп побърза да номинира Ейми Кони Барет, смятана за нейна идеологическа противоположност. Демократите се тревожат от консервативните възгледи на Барет и са против да се бърза с този избор, преди да е известен резултатът от президентския вот. Номинираната от Тръмп е заявявала подкрепата си за притежанието на оръжие и е противничка на абортите. Но най-голямото им опасение е да не бъде изпълнена с нейния глас заканата на Тръмп да отмени известния като Обамакер закон за достъпна медицинска помощ от 2010 година. Той даде здравно осигуряване на около 20 милиона американци, предимно от по-бедните прослойки на обществото. Евентуално утвърждаване на 48-годишната съдия Барет би нарушило баланса във Върховния съд. Пожизненото назначение на най-младия член в институцията би повлияло на съдопроизводството в Съединените щати за поне едно поколение. Съдиите не могат просто да се събудят с дневен ред в главата. Да кажат: харесвам оръжие, мразя оръжие. Харесвам аборти, мразя аборти. Да се държат като монарси, които налагат своята воля. Необходимо е да се разгледат внимателно случаите и аргументите, както пише в Конституцията, за да се извърви целият процес. Напредналата възраст и на двамата претенденти насочи вниманието към кандидатите за вице-президент. Тръмп ще разчита на консервативните избиратели чрез Майк Пенс. Изборът на Байден изглежда решаващ за бъдещето на неговата партия. Знае се и се предполага, че Джо Байден ще бъде президент само един мандат и че този, който той избере да бъде неговия вице-президент, ще бъде бъдещето на Демократичната партия, следващата номинация на тази партия. Когато той избра сенатора от Калифорния, Камала Харис, той беше обещал, че ще бъде жена. Той всъщност избра своят наследник. И тя успя да активизира много базата на демократите,
И неговия избор като цяло се счита за много силен. От страната на Доналд Тръмп, Майк Пенс също играе една много-много съществена роля, защото той е този, който привлича религиозните гласоподаватели. Тези, които са срещу абортите и тези, които са консервативни. И републиканци, и демократи логично разчитат на своите твърди привърженици. Но кой може да наклони вота в едната или другата посока? Ядрото на републиканците са стари бели момчета като мен, но не можете да създадете повече бели мъже. За жалост не можем и да живеем до 150 години. Това, което се опитват да направят, е да потиснат вота на увеличаващия се електорат на демократите в лицето на младите хора и малцинствата. Разликата между Тръмп и Джо Байден тази година ще направят белите жени, особено белите жени, които живеят в преградията. Някои от тях, които подкрепиха Тръмп преди 4 години, сега са разочаровани от него и са разочаровани от него поради няколко причини, защото те са тези, които сега ще грижат за своите деца от вкъщи, защото децата им не могат да отидат на училище заради COVID. Те са тези, които загубиха работата си в много от случаите и сега имат финансови проблеми. Също така те не харесват и начина, по който Тръмп реагира след смъртта и убийството на Джордж Флойд в Минеаполис. И на Джо Байден това е най-големия шанс е да привлече тези жени. А гласуването вече се случва. 3 ноември всъщност е последния ден, когато имащите право на глас американци могат да го упражнят. До момента повече от 13 милиона души са участвали в ранния вод. Безпрецедентно висок брой. Едно от обясненията е, че мнозина искат да избегнат големите тълпи на 3 ноември. За сравнение, по същото време, преди 4 години своя ранен глас са дали едва 1 милион и 400 хиляди избиратели. Доналд Тръмп е отявлен противник на гласуването по пощата, съзирайки възможност за измами. Но в условията на пандемия затруднения има и от друг характер, включително за американците в чужбина. Преди получавах празната бюлетина, която просто пращах в плик. Сега бюлетината идва по мейл, което е по-бързо, но пък трябва да я принтирам, без да разполагам с устройство. А в света на COVID, къде да намеря принтер? Разпечатват се и много други документи, освен самата бюлетина. Дълги опашки се извиха при ранното гласуване в някои щати. Много хора предпочитат да пуснат бюлетината лично, за да са сигурни, че гласът им ще бъде зачетен. За първи път участвам в ранното гласуване, но не исках да пропусна този шанс. Искам гласът ми да бъде преброен. Тази година е толкова важна. Гласувах за Доналд Тръмп, защото направи много за икономиката и наистина оценявам приноса му за армията. Проучвания сочат, че Тръмп губи позиции сред твърдия си електорат и особено по-възрастните американци. 61% от анкетираните в национално проучване на Reuters Ipsos заявяват, че не одобряват подхода на президента към коронавируса, което е с 12% повече в сравнение с май. Одобрението сред американците по същия показател спада до най-ниското си равнище от началото на март. 83% от възрастните американци са обезпокоени от заплахата, която COVID представлява за личното им здраве и сигурност. Сондажите дават преднина на Джо Байден. Редовната прогноза на базата на системата 13-те ключа за Белия дом сочи, че Доналд Тръмп няма да бъде преизбран, но историята не е лишена от обрати. На предишните президентски избори в Съединените щати кандидатът на демократите Хилари Клинтън също водеше пред републиканеца Тръмп, но в крайна сметка загуби. Кой ще управлява в Белия дом? Развръзката предстои.